Нов стандарт. Обработка на камион на европейска граница 60 секунди. Регистрирани в Европейския съюз камиони, пресичащи европейска граница, да се обработват средно за една минута. Тази резолюция при Европейския парламент по петиция на българския евродепутат Андрей Новаков. Той лансира идеята още през 2022 година в Русе, където проблемът с опашките от камиони за международен превоз е изключително концентриран. Целта е да се преодолеят задръстванията от камиони по европейските граници. За да стигне тази концепция до Европейския парламент, се подписаха близо 45 000 българи. При мен днес са евродепутатите Андрей Новаков и Петър Витанов. Какво ви накара, господин Новаков, да организирате тази петиция и да лансирате тази идея тук в Европейския парламент? Това, което ме подтикна, е отвратителният начин на живот, който имат десетки хиляди български шофьори по границите не само в България, но и в Европа. Аз на няколко пъти споделих част от този живот с тях. Останах потресен как е възможно на бъдни вечер да стоиш на границата без видима причина и продължавам да го твърда това. Това е ненужно страдание, което се причинява на тези хора, което спокойно може да, да бъде избегнато с много добра организация. Първо, кому е нужно между две европейски държави да има толкова гранични и всякакви проверки, струпани всички възможни институции на тази граница, за да проверяват камионите точно там? При положение, да вземем един пример, най-честите проблеми са с работещите кантари. Има един или са двама, един е счупен и всички трябва да се наредят на него. Кое ни спира? Първо, да купим повече кантари, ако сме решили, че там е най-доброто място да ги мериш тия камиони. Второ, в България такива устройства има под всяка една рамка на тол полицията и камионите се мерят в движение, докато се снимат. Ако се напрегнем малко повече и използваме това, което имаме, ние има как да знаем, че ако даден камион, който е пресекал капитан Андреево и е български или румънски или някаква друга европейска регистрация, в момента в който дойде на Русе, благодарение на разпознаване на регистрационните номера, ние знаем кой го кара, какво кара, откъде идва, къде отива, валидни ли са документите, не са ли. Спираш го този човек, лична карта, шофьорска книжка, ЧМР, 30 секунди и продължаваш. На всичкото отгоре е напълно възможно това, което ние приехме, тук отваряме една скоба да кажа, че то важи за европейски граници, за европейски камиони. Защо не можем да разделим потоците на две? Онези камиони, които идват от Иран, от Ирак, от Турция, да бъдат в отделен поток, който да подлежи на проверки, които считаме за необходими към дадената ситуация, и европейските на отделен. Няма отговор. Защо е необходимо НАП да е на граница? Защо е необходимо на границата да е КАТ и да върчва глобите там? Защо е необходимо ДАЙ да е там? Защо е необходимо да си купуваме винетките от там, като можеш да влезеш под телефона, така че да няма опашка и за това? Това са все преодолими въпроси. И уверявам ви, ако не беше възможно, ако не беше изпълнимо, Европейския парламент нямаше да гласува с огромно мнозинство да задължи Европейската комисия, тук цитирам по памет текста на резолюция, да беше незабавно да разработи законодателни мерки, с които да наложи средноевропейски стандарт от 60 секунди за преминаване на европейска граница. Така че това, което ме накара, е първо живота на тези хора, второ е колосалните загуби, които европейската икономика, в това число и българската, търпи. 200 евро на ден, на камион, се губят докато чака на границата. Представете си, в българския транспортен бранш има издадени 75 000 лиценза за международен транспорт. Значи това са минимум 75 000 композиции, които по 200 евро на ден губят докато минават границата. Милиарди изтичат в канала, докато хората се мъчат. Така че това е причината да започне. Това е демо-версия на Шенген, ако щете. Вие двамата сте запознати колко време отнема, докато се създаде, гласува и одобри един закон. Кога мислите, че е реалистично този стандарт да бъде вече факт и да се налага по европейските граници? Това е първата задача, според мен, с която трябва да се вземе следващия комисар по транспорта. Тъй като повечето кризи, които искаха незабавно да се намеси Европейския съюз, като COVID, кризата, зелените коридори, които трябваше да бъдат одобрени, за щастие са зад гърба ни, така че трябва да гледаме малко в перспектива. Няколко са ключовите въпроси.
Първото е да се осигури свободно преминаване по вече съществуващите граници. Второ е да се развие мрежата, международната транспортна мрежа в Европа, да се изградат допълнителните артерии, които бяха одобрени от Европейския парламент. И третото е, може би, военния Шенген, така че военната техника да не се налага да чака по границите в Европа, по нещо, което все още се случва. Искате да добавя нещо ли? Ако искате, разбира. Знаете ли, за да има успешна инициатива в Европейския парламент от страна на българите, то трябва една добра идея и тя да бъде подета и да бъде възприета от останалите членове на Европейския парламент, защото сам човек е трудно да постигне каквото и да било. И всъщност тази идея на Андрей намери голям отклик от всички наши колеги и сънародници. Темата с транспорта е тема, която ангажира членовете на Европейския парламент от българите, от всяко едно политическо семейство. С него сме работили през годините и по пакета мобилност, той преди мен още в предния мандат. Аз за този, докъдето ни стигаха силите, и споделяме същите притеснения. Това, което се случва на границите, е абсолютно недопустимо. Това води до загуба на стотици милиони, до влошаване на условията на труд. Така че най-малкото тази инициатива заслужаваше подкрепа, намери я и се надявам и в крайна сметка извън тя да се материализира. Ако не по начина, по който то описа, най-малкото да не бъде всичко струпано на границите. Всичките тези услуги, които предизвикват още по-големи опашки, има редица примери в други държави, които тези услуги и дейности са разпределени по-равномерно и не създават предпоставки за увеличен пътен трафик. Тези опашки, които наблюдаваме, извинявам се за въпроса, тук може би аз не съм достатъчно запозната, тук говорим за опашки на българските граници или на всички европейски граници? На всички европейски граници, вярвате ли не, проблемът не е само между България и Румъния, не е само между България и Гърция, проблем има и между Румъния и Унгария, проблеми има и в Словакия, има и в Словения. И колкото и трудно за вярване да бъде, аз го видях с очите си, опашки от тирове има между Австрия и Германия в границата с Бавария. Така че това е проблем, който наблюдаваме все по-често, който... Представете си, аз не съм лекар. Не разбирам много от това. Но добре си спомням от уроците по биология, че когато има проблем с кръвоносната система, транспортната система спрямо много експерти, според много експерти, именно кръвоносната система на Европа, има тромб, запушване някъде, този район започва да страда. Този орган на това място в Европа започва да страда, защото има недостиг на доставки. Това се вижда навсякъде. Погледнете какво се случва във Видин, погледнете какво се случва в Северозападна България, само защото от там преминаването е толкова затруднено. И в момент, в който България инвестира толкова много в своята инфраструктура, за съжаление не с темповете, с които искам да го видя, но така или иначе един ден S79 ще бъде готово от Кулата до Видин. Надявам се магистралата от Русе до Велико Търново с тунел по Чипка, Охобния път на Казанлък да бъдат готови, така че от Русе до Свиленград да имаме артерия, са готови. Представете си на толкова милиарда инвестиция, на толкова чакане, на толкова изстрадани проекти, ние да стоим по граница за ненужни проверки. Докато не влезем в Шенген, ще направим всичко възможно този трафик да бъде облегчен, защото това мори хората. Не само шофьорите, не само икономиката. Онези, които живеят в тези райони, страдат от бръсен въздух, понеже това са десетки километри камиони, които бълват вредни емисии, иначе гласуваме зелената стелка тук. Отхвърлят отпадъци и какво ли още не, да не отиваме към физиологичните нужди на тези хора, които прекарват дни на границата. Това вреди на абсолютно всички. Никой не печели от това. Събралите 45 000 български подписа за тази инициатива. Интересно ми е, понеже в България не са никак малко хората, които избират професията шофьор на тир, а това очевидно не е никак лесна съдба.
Как се чувстват тези хора? Чувстват ли се забравени от институциите? Те са ярости. За добро или лошо, според мен повече за добро, телефона ми е широко достъпен за тези хора. Публикуване в няколко групи, така че съм в постоянен контакт с тях. Много от тях напускат работа. Звънят ми и превозвачи, които ми казват, тази седмица е трети, който звъни и ми казва, оставам ключовете тук и си тръгвам. Не ме интересува. На мен ми е платено да управлявам камион, а не да прекарвам в пек и в студ с дни на границата, без да се движа. Това създава толкова много дискомфорт. Тези хора си напускат работните места и избират нещо друго. За жалост, има компании, които минал ценици имаше така по-миналата, разпродава камионите си и приключва с бизнеса заради това. Само и единствено заради границите. Маршрут, който от София до Ротердам при идеални условия би отнел не повече от 2 дни и половина, в момента отнема една седмица. Само заради реденето по опашки. Една минута, един камион. Смятате ли, че този стандарт може наистина да преобрази сектора на доставките в Европа? Докато не влезем в Шенген, да. Няма причина да не го правим. Не разбирам защо се държим с хората, които управляват камиони като с престъпници. Сякаш правят нещо лошо. Забрана за тировете като е топло. Забрана за тировете докато събота и неделя. Забрана за тировете по празниците. Забрана за тировете в дадени пътища. Забрана за тировете за дадени гранични контролни пропускателни пунктове. Разправяме се с хърватите вече една година защо го правят. Насочват се. Сякаш тия камиони не возят храната за нашите деца. Сякаш тия камиони не возят нашите мебели. Не возят части за колите, които ние си купуваме, и материали, и суровини за фабриките, включително в България. Мисля, че трябва да го осъзнаем това нещо и да направим всичко възможно да облегчим живота на тези хора. Благодаря ви за мнението.